Писани яйца. От всички великденски обичаи, бебето най-много харесваше боядисването на яйцата. Затова Лиса свари цяла кошница. Мечо донесе буркани от мазето и в тях разтвориха червена, жълта и синя боя. В някой капнаха и малко олио за красиви шарки. Лиса боядиса първото яйце в червено. Всички останали дадоха на бебето. Изпод малките му ръчички излизаха яйца във всевъзможни цветове. То потапяше яйцата ту в единия, ту в другия буркан с боя. Когато яйцата свършиха, бебето беше изцапано от глава до пети. Подредиха писаните яйца в купа, украсена с цветя. Бебето се любоваше на творенията си, а Лиса и Мечо се погледнаха и си казаха: семейството е да боядисаме заедно великденски яйца.